Сред поредицата от празнични дни и богати трапези идва времето за равносметка, а понякога и за разкаяние. Особено за хората, които са били на пости, знаем, традиционно празниците протичат с големи обилни количества храна. Какви са обаче тенденциите в здравословното хранене за 2018 година и как да прочистим организма си по-лесно след обилните обяди, вечери и... Хапката и пиката, така. Това ще разберем в следващите минути от здравния инструктор Ники Суков. Добро утро. Добро утро за много години. За много години, господин Суков. Всъщност, направо да минем към темата. Освен със забавление, коледно-новогодишните празници така винаги са свързани с богатата почерпка, както и Маги каза. Точно. С ястия, така и с напитки, но всъщност как се отразява този голяй, така да кажем, на организма ми, на организма ни, т.е. не на организма ми, особено след като хората, някои от хората са спазвали строго, да речем, коледния пост. Първо, няма нещо страшно да се похапне по празниците. Това е заслужен отдих за тялото от гледна точка на физически занимания и малко повече натоварване на храносмилателната система. Да го обсипваме допълнително с негативи случилото се по празниците, просто ще направи нещата по-трудни. За мен е нещо, което така оформя цялото ми виждане, концепцията по въпроса е, че не се пълне от хранене, от прияждане между Коледа и Нова година, а от прияждане между Нова година и Коледа. И в общи линии, случилото се случило. Ако оттам нататък започнем да правим нещата както трябва, всичко ще си върви нормално. Какви са техниките, методите, за да прочистим по-бързо организма си? Един от любимите ми примери по този въпрос е храненето само докато е светло. Така че това означава с прости думи, че вечерята, последното хранене, да тръгнем отзад напред, ще е в някакъв нормален час от сорта на 5-5.30 най-късно, горе до тогава става тъмно по това време. Това обаче не се случва. След това ще започнем да мислим за формата на храната, която приемаме. Вечер бих предпочел някакъв лек бульон или приятна салата от зимните кореноплодни, които да са нещото, което най-късно към 5-6 часа да приема. Ако се случи малко по-късно, просто трябва да я направим в такъв вид, че да я приемем по-бавно. Бавното и осъзнато хранене всъщност способства ние да получим усещането за ситост много по-добре с по-малки количества. По обяд, естествено, може да си позволим всичко, което ни харесва, но когато става на въпрос за, примерно, за млечните, които всички много обичат, сиренца, кашкавали от сорта, един стар трик, че пектина в ябълките и в тиквата много помагат за смиването, да бих препоръчал сирената и млечните да се приемат сутрин или възможно най-късно до обяд, точно с една ябълка съпроводена или с парче тиква, които просто ще помогнат много на черния дроб. А всъщност закуската, така, може би тя трябва да бъде най-обилна. Тя си е основната. Знаете много добре моята концепция, че върху нея стъпва целия ден. И ако тя липсва или не е в подходящия за човека формат, всичко останало през деня ще се клати. Човек ще се обръща към сладко или към кафе, или към цигари, или към някакви други снаксове, които в никакъв случай няма да дадат усещането за ситост, просто ще държат нивата на кръвната захар в тялото в едни нива, едни пикове и спадове постоянни, заради което в крайна сметка се обръщаме и към сладкото, и към кафето. Всяка година идва с свой набор от полезни техники за прочистване на организма. През отиващата си 2017 оказва се, че сме поглъщали смути след смути, придържали сме се към флекситарианството, а също сме разчитали на ориз и картоф от ферментирали храни. Какви са тенденциите за здравословното хранене през 2018? Тенденциите според мен са винаги забравените стари идеи. Аз винаги съм давал за пример, че съществуват много написани книги с теории в кавички за различни нови подходи в храненето, които седат в издателски офиси на големи корпорации, които само чакат ново гръмко име или нов
специалист в маркетинга да ги лансира. Истината е, че се повтаря едно и също нещо, написано по нов начин. Обикновено такива книги се пишат с първата част, с много сложни, много сложна терминология и трактовки, които хората не успяват да схванат. И втората половина е рецепт, яш това, това, това и това. И човека като се обърка и като каже, то явно много добре е написал тази книга и започва да следва мотамо рецептите във втората част на книгата. Истината е, че прости техники за зимата може да са, след като говорим сега за зимата, може да са няколко вида чайове, които ви ги споменах в предварителния разговор. Лапачо, дисмодиум или просто накиснат джинджифил в гореща вода. Всъщност, разкажете ни за лапачо и дисмодиум. Това е интересно. Предполагам и за зрителите, да, че са интересни. Това са южноамерикански растения, които в крайна сметка аз от мои приятели научих. Нали? Човек се учи докато е жив. Лапачето е под формата на стърготини, които се изкисват в продължение на 15 на минути. Чая има един много богат, гъст вкус на коняк. Именно той тогава наистина е добър. Естествено е сладък и няма нужда да се подслажда допълнително. Литър лапачо, чай лапачо на ден прави чудеса, но да не забравяме, че ние в нашата си природна медицина, домашна медицина имаме също такива добри примери. Около литър от три кореноплодни, т.е. от три плода за зимата, ябълки, цвекло и моркови, правят същите чудеса за черния дроб, както и тези споменати току-що. Аз съм винаги привърженик на нещата, които растат около нас. 100-милната диета винаги оправдава името си в такъв случай. Яш това, което расте най-близко до тебе за сезона. Новата година обаче неизменно дойде, разбира се, с съвети вече на диетолози. Как можем да направим разликата между пребиотиците и пребиотиците, пре- и пробиотиците? Да, и как да си ги набавяме? Какво всъщност трябва да взимаме? Всъщност, пребиотиците и пробиотиците дойдоха само като да запълнят поредната търговска ниша в храненето ни. За един забързан западноевропеец или американец, те бяха като манна небесна, след като видяхме, че човек, който не се храни добре, нередовно и с некачествена храна, обикновено приготвена от машиния, не от човек. Единството нещо, което подобни анализатори решиха, че липсва, е пробиотици и пребиотици. Това са микроорганизмите, които живеят в червата ни и които помагат за усвояването на храната, т.е. за превръщането и в енергия. Естествено, според тази теория. Искам да ви припомня още веднъж, че храненето е, може би, единствената наука в изобщо в полето от науки на човечеството, в която две коренно противоположни доктрини или теории могат да се докажат и да се противоречат в същото време. Същото нещо се получава и с тази теория, че пробиотиците и пребиотиците са решението за проблемите на много хора. Истината е, че ако някой се обърне към тях, първото нещо, което би му препоръчал е да бъде критичен, да види какви са промените върху неговото поведение, върху неговото здраве. А не месеци наред да ги взима и да чака резултата. Резултата, ако няма до 2-3 седмици, оттам нататък всичкото вече е плацебо и губене на време и на пари, естествено. Всъщност, придобилата популярност кокосова вода през новата година ще, така да кажем, ще отстъпи на брезовата. Какви ползи, можем да кажем, носи консумацията на този тип вода? Кокосовата вода, ако я пием от прясно разчупен кокосов орех, е наистина нещо прекрасно. И всички биха предпочели, наистина. Да, за съжаление, кокосовите палми по булеварда тук пред студиото не останаха. И заради това не бих разчитал много на кокосовата вода, която е в кутийките. По проста причина, че от физиката всички знаем, че течностите са склонни да разтварят дори и това в съдържимото си, дори и в това, в което се съхранява. Така че една кокосова вода в кутийка по-скоро ще има нещо от съдържанието на кутийката, отколкото от истинския кокос. Брезовата вода, като нещо, което е по-близко до нас, може би бих продължил да си я пия, ако има такава логика. Но като става на въпрос за отвари, може би един сок от бъз ще е 1000 пъти за предпочитане, защото в крайна сметка мога да си го направя по такъв начин, че да го държа в няколко стъклени бутилки и да си го разтварям. Това е хубаво, да, и полезен всъщност сок от бъз. Да, абсолютно. Имунен стимулант много добър.
Очакваме 2018 също така да бъде годината и на супер праховете, или поне в това се опитват да ни убедят различни здравни инструктори, анализатори или маркетолози. За какво става дума с супер праховете? Това са всъщност едни добре познати съставки, които ние сме свикнали да консумираме като чайове, но вече пък се налага тенденцията да ги взимаме директно в прахово състояние, като например маковото семе, куркумата, зеления чай или какаото. Те всички по-отделно са си категоризирани като суперхрани. Дейвид Улф, един от моите учители, всъщност ги въздигна на пиедестал като суперхрани. Отново споменавам, че според теорията за храната, която е най-подходяща за тебе в радиус от 100 мили, както се нарекли 100 милна диета, реално погледнато не би следвало или не бихме могли да очакваме едно такова невероятно въздействие на какао или на куркума или на нещо, което е расло много далече от мене. Истината е, че те все-таки са много добри, дори пренесени от другия край на света си имат своите въздействия. Може би заради това Дейвид Улф е избрал точно такива 10 на 15 храни, които е въздигнал на пиедестал. Без да са стрите на прахове, и куркумата, и какаото си имат своите страхотни качества. И за мен е просто взимането им, дали ще е като отделен продукт или под формата на някакъв стрит прах, е чудесно. Например, какаото е една от моите любими храни. Аз задължително всяка сутрин, всяка сутрин имам 10 какаови зърна, които ми гарантират достатъчното количество магнезии, за да нямам схващане, мускулни крампи след тренировка, за да знам, че костите ми получават достатъчните елементи, за да растат, и да припомня, че всъщност не калциум и магнезия е нещо, което прави костите здрави. И освен това, куркумата пък е много добър антиоксидант, и освен това тя е и антибиотик. Индия е вече най-голямата страна по население, благодарение на това, че има такова обилно количество, обилна консумация. Доста лечителски рецепти се използва вече куркумата. Да. Без куркума те биха боледували постоянно. Това е. Все пак, по-добре ли е да ги взимаме с трити на прах или да се придържаме към традицията, особено за зеления чай? В стрития си вид, наистина те имат способност да проникват и да се разтварят много по-бързо. За мен зеления чай е нещо, което много не познаваме. От един мой приятел, аз всъщност научих колко грешно пия зеления чай. И с две думи, той не трябва да се залива с врела вода, с вода от температура от сорта на 80 градуса. Не трябва да преседява в тази вода, а нещо порядъка на 2-3 минути абсолютно достатъчно. За сравнение, аз първите китайци, които срещнах, си ходиха с манерките с вода на кръста. Те само доливаха вода в зеления чай. Без да е гореща, без да е по някакъв начин да подлага на термично влияние листата. Истината е, че те сами по себе си могат много дълго време да отделят, да отдават полезни вещества просто чрез водата. Водата е единствения транспортния коридор, чрез който полезните вещества на зеления чай стигат до нас. Но всъщност е важно директно, да не бъде гореща водата. Да, това е много важно, защото това просто унищожава активните вещества, активните съставки. Ето, че аз греша в случая, За тези прахове, за които говорим, просто е важно да не правим същата грешка, да не ги подлагаме на някакви силни термични обработки. Ако се приема директно, отново принципа, следим всеки себе си как му въздейства съответния прах и стъпваме от гледна точка на това. Действаме добре, продължавам така. Никакви резултати, може би си губи времето. Гъбите също се налагат като супер храна, въпреки че така много хора ги избягват по ред причини. Какви са всъщност техните полезни съставки и като цяло какво ги включва в списъка на супер храните? Защо са супер храна? Гъбите са една от супер храните. Ние преди да влезем тук си говорихме за тях. Един от моите учители, доктор Акс, ги вкарва в групата на супер храните, спомагащи за редуциране на теглото и за борба с рака. Те в тази група, в която участват, G-Bombs, за която ще спомена няколкото ми, имат способността да потискат, те са инхибитори на ангиогенозата, процес, в който
масни депа или ракови образования си изграждат нова кръвоносна система, т.е. собствена, след като възникнат. И с тази си функция, с тази си способност, гъбите наистина са супер храни. За да спомена и другите храни, за да не съм голословен, в G-Bombs това са G за зелени, B за бери, всякакви боровинкови малини, капини от сорта, О е лука, чесъна и всичките от тази категория прас включително. Бомбс има машрум, след тук идва реда на гъбите и накрая идва и естествено мястото на варивата и на семената и ядките. Те всичките имат тази способност. Приемане в храненето всъщност дават тази способност на човека да потиска образуването на кръвоносни съдове към подобни места. За гъбите обаче сме свикнали да чуваме това, че натоварват изключително много храносмилателната система и не следва да бъдат консумирани, особено на вечеря. Да, това е абсолютно вярно. И в никакъв случай не трябва да приемаме подобни трактовки директно, т.е. без да ги разгледаме. Всъщност, гъби наистина много рядко се случва да се ядат директно. Имам предвид като единствено ястие. Те обикновено съпътстват някакво друго ястие. Зимата месо, през лятото може да е ризото или паста. Когато са в прекалено голямо количество, те могат да създадат заради обилните си фибри, наистина са много богати на фибри, могат да създадат някакви усложнения за храносмилането, но когато са по-скоро присъстващи, без да доминират, те имат своя невероятен ефект. Освен това са богати на селен, на куп други микроелементи, които просто няма откъде да си ги набавим. Господин Суков, благодаря ви за този разговор, за тези изключително ценни съвети, които дадохте. Пожелаваме си една по-здравословна 2018 година, да особено сме живи и здрави. Да, сред препоръките, които дадохте. Ние сега се разделяме за кратко. Останете с нас.